Здравейте, приятели! Отдавна не съм правила видеа. Някакси все по-забързано става моето ежедневие, но това не означава, че съм спряла да работя, че съм спряла да се грижа за себе си, че съм спряла да споделям. От 5 години в тази страничка, в тази група, която направих, споделям за добавките и супер храните на Aquasource, които приемаме цялото семейство. И много пъти с вас сме си говорили защо трябва да се приемат добавки в днешно време, кому е нужно това, защо на времето нашите баби дядовци не са ползвали, а сега се налага да